Това е то! Това е българската душевност! Благодарим на Либера! Ето ги Струмяни, много нетърпеливи! Община Струмяни, област Благоевград! И тяхният след! Ето! Виждаме, че тук са забрали всички професии и служби, които имат тази страна! Лекари, адвокати, учители, служители, професори, всички на цивили издави. Танцо клуб Струмяни, община Струмяни. Ръководители Даниил Марселов. И тяхната Пира Ладая. Чудесни сте! Танцоклуб при община Струмяни, ръководител Даниил Марчел. Даниил Марчел. Забелязвате автентичните костюми от тази област? А сега да се напъдем на Малишевска четворка. На Малишевска. Фотографите, правата са запазени. Ако обичате, много моля. Да се готви танцов клуб само за град Стара Загора. Чудесно оро! Вино за вино оро! Сира Варая! И тяхната четворка! Никой не дава да се води от жили тук е закон.